С нещо такова се бръсна сутрин. Нали? Всеки ден се бръсна Да. Не очаквах точно така да започне дискусията, но колеги, да, благодарим за този доклад, който ни върна към идеята за какво би следвало да разбираме под проект на култура, най-общо казано, което за съжаление противоречи до голяма степен на естествения рефлекс, предполагам, на повечето от нас, когато мислят за проекти и научно съзидаване. Но, те или иначе, дискусията ще бъде обща, след като чуем какво ще ни представи и доктор Василен Василев. Заповядайте. Знание, познание, наука, институции. Само една технична пауза ще ми трябва да... Аз имам и разпределител въпроси, че аз няма да използвам презентация, просто ще докладя от компютъра и